Апартамент до ключ с АК 16 под 180 000 евро. Да, все още има такива имоти в София. Намираме се в квартал Левски. Квартал с добра изградена инфраструктура, множество хипермаркети, училища, детски градини, както и удобен транспорт до центъра на София. Още с влизането забелязваме приятните общи части, а апартаментът, който ще видим, е на първия етаж. Двустаен апартамент, 52 квадратни метра, югоизточно изложение. Имаме френски прозорци от тавана до земята и отоплението ни е решено на ток, като имаме поставени два климатика в двете помещения. Спалнята ни е с добри размери, изцяло южно изложение и тук също разполагаме с климатик. Плюса на апартамента е това, че вече е готов. С малко въображение от ваша страна към обзавеждането може да се превърне във ваш нов дом или чудесна инвестиция.